Здравейте! Днес отиваме в Варна, за да гледаме един филм и да разгледам някой друг микрофон. Потегляме! Тегляме. На мен ужасно ми се спи. Вчера снях в 4. Това моето хубаво. И ужасно ми се спи. Наважно да хвалям слушалките. Изключвам света. Айде, човеко, спираме. Дай колко би се спи. Излезе да ми вземеш 21 хот-дога. Добре, аз не слязох, защото ми е студено. А те оставиха врата отворена. В смисъл, what the fuck? Виждам, то не че като ги махна, виждам да яма. Кебабче като теб, няма работа с теб. Знам какво беше това. И вече сме в Варна. И ще ходим. Първо сега отиваме да вземем билети за филма Виктория. Българска филм Виктория. Ето пред Мол Варна. Отиваме да вземем билети за филма Виктория. И след това отиваме до един магазин да видим какви микрофони има за този фотоапарат, който държа в момента. Гери Никол ще пее. Аз се спонсорирам. Нашите уши са по-големи и нашите могат са много по-добри, отколкото той. Всяка като дойдох и видях, че някакво знае какво. Аз не бях и да отдавна. Но... И ние в нашите молове ходим да пикаем общо взето. Защото нямаме пари. И като стане свида, ходим в първия мол да пикаем, защото там има туалет. Забраниха да снимам в мол. Абе, ей, ти знаеш на какво забраняваш? Тя каза да го отзиода. Варна е тук. Княз Борис първи, толкова път. Куче, спиш ли? Добре, не си мъртва. Това, тая котка, умрялата котка, защото наистина мязана точно на такова. Правя 1, 2, 3 проба. С умрялата котка. 1, 2, 3 проба. Ама добре. Кучето се изпика. Куче се изпика пред нас, да. Това е много странно да... Ще отрязани му ушите. Да, няма уши. Как се души? Много е странно да говориш и да с това пухайството горе на това, да. После помири се твой гъда на другото куче. Пухайството нещо се нарича dead cat или умряла котка. Което се слага горе, да, днес не се казва умряла котка, което се слага горе на микрофона, за да изолира шума. Виж нея чаква да се качи. Това е чайка. Казаха ми да спра да правя видео в същия мол, който в момента пак правя. Не ми пука, не ми треме. Аз съм over the low. И сега ще гледаме Виктория. Той е български филм, който е излязъл от 2015. И сега излизаме от прожекцията на филма Виктория. Какво мислиш за филма за Виктория? Какво мисля? Някакъв съвременен филм. Има охрана. Има охрана. Искам да кажа как се възхищавам на Диего. На Диего Баровейко. Супер се възхищавам на този пич. Когато празниците дойдат. Това е моята песен, поздрави ма. Поздравен си. Мерси. На мене нищо ли няма, бе? Ето ти тенисът става ли? Кажи, че имам нещо общо. По принцип, тати каза, че колко време ще стоим в магазина, когато влезе проба най-много. Виж колко е мекинко това, пипни го. Виж колко е хубаво. Чакай, се види. Нали нека? It's so fluffy. И сега ще ходим да ядем ли? Къде ще ходим да ядем? Ами тук има една запосвалня, або не работи. Чеме да ядем, защото много съм гладен. Много сме гладни всичките. Да, има ли пици? Ако има пици, преси... Сега отиваме да ядем нещо от Kaufland. Ще ядем. Нямам търпение да ям, защото съм много гладен. Имам ли 100? Това е окей ли е, че имам ли 100? Да.
Колко са високо ще горе? Аз казах колко вчера. Искаш ли да избягаме? Искам. Сега искаш да изместим в главата, да изкривим и да гледаме баща ти. Да се отидеш някъде с фотоапарата да го снимаш. Операция бягане от баща ми. На лице, школа 6. Синовете на майка ми го къртят всякъде. Влиза по-бързо, че адски е студено. Купи си тънки якта, да бъде скупил. Купих си жестоките якта, мога да ти кажа. Купих си най-жестоките якта ever. Ever the whole world! Да казвам. Хубави са, но по-скоро една... Майка не разбира. Не трябваше да Ето какво правя в колата, докато пътуваме за Силистра. Яко си обработвам това, което съм снимал днес, за да мога да го кача сега, като се прибера в нас. Да, общо ето, life is life.